4. Готов ли си? Айде. Оп. Айде. За малко. Оп. Айде. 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 За малко. За много не му успях. Айде. Yeah. 1 sec, we'll get it to you. Айде, татко, дай. За малко. Оп. Татко, това е тяхно перо. Къде е топката сега? Тя отиде чак долу тук. Айде след се изведи отдолу. Айде след се изведи отдолу. Извади ли топката отдолу? Там е. Не можеш. Можеш? Как да не можеш? Ела от тук, ела от тук. Ела тук с ръчичката. Ела тук с ръчичка. Ето тук, бе, татко, сега. Голяма си маймуна. Не се качай горе вече. Айде, тук ще ти хващаме топката. Елате, слез долу. Айде, отидем там към стената. Айде, хващаш ли? Айде. Какво направи сега? Дай да си подаваме топката. Дай да си подаваме топката. Хващаш. Кош. Дай. Айде. Браво. Не такъв силен шут. Това ще щупиш коша така. Леко, полека се правите. Не така, бе, ще щупиш коша. Гледай, какво смешно. Дай топката, ей. Ето, татко ще вкара в коша, сега гледай. Оп, не можах. Ай сега, Кики. Така, малко по-полеко, давай. Така. Браво.
Кош. Айде, Кики, сега да вкара един кош. Айде. Ама не така, бе. Полека, бе, татко. Аз така хвърля така на високо, е така, оп, е така. Така. Не откух, стига съвсем вече. Гледай пак да влезе в кош. Браво, Кики, браво. Айде сега подай на татко. Браво, айде дръж. Дръж топката, не да не пада. Айде пак, подай. Айде. Ми фани тая топка. Дай. Ето, виж как фащам се на ръка. Фърли. Браво. Айде. Дай. 2, браво. Айде. 3. До 10 ли? Няма да стане. Да видим. Айде. 3. Айде се. 4. Не можа. 0. Браво. 1. 2. Браво. 3. 4. Заболя ли те носа? Нищо ти няма. Така с футболистите, така. 4, да. Айде, давай още. Оп. 5. Айде, внимателно гледай да не изтървеш другата топка. Айде. 5. 6, браво. Няма още нещо, да. 6. За малко 6. 7. Айде. 8. Айде пак. Айде сега 9. 9. Айде давай още. Фърли. Айде. Оп. 10! Браво на тати! Дай. High five. И кош.